Осмокласниците не са от учениците, които днес трябваше да са в класните стаи. Здравко и Денислав казват, че са късметлии, тъй като паралелката им е единствена в училището и имат възможност постоянно да учат присъствено. В принцип е малко неудобно така. Една седмица на училище, другата у дома. И съм доволен, че се върнахме вече за постоянно, надявам се, в класната стая. Защото, както казах, така е по-добре и по-удобно за учени и за всичко. Все пак млади хора сме, трябва комуникация. Смятам, че е много по-добре да бъдем на училище, отколкото да сме затворени по къщите. В същото време може да се виждаме с приятели много по-лесно. Успяваме да научим материала, който ни преподават учителите. Освен Здравко и Денислав, от днес присъствено се обучават и учениците от 5, 9 и 12 клас, плюс постоянните от 1 и 4 клас. При нас единствени са паралелките от 8 до 12 клас, които учат присъствено, още с излизането от обучение от разстояние в електронна среда. И в момента не се обучават учениците само от 6 и 7 клас. Тоест те учат от разстояние в електронна среда. Обмисля се промяна в графика на ротационния принцип на обучение. Отчитайки подобрената ситуация, водени от общото ни желание повече ученици да се обучават присъствено, това, което предлагаме, от 10 май още два класа да се върнат, 6 и 11. 6 и 11 бяха най-засегнати, особено големите градове, които взеха през март месец решение да преустановят присъствения учебен процес за прогимназиален и гимназиален етап. Решението за връщането от 10 май предстои да бъде взето окончателно, ако ситуацията около разпространението на коронавируса продължава да се развива благоприятно.